няколко кражби. Охранителните камери са заснели опитите. Храмът Свети Димитър пък е построен през 10 век и е на няколко километра от града. Поддържа се от няколко мъже и жени, които се опитват да го възродят, тъй като църквата не е действаща. Има ли заподозрян за набезите, ще разберем в следващите минути от Мариета Димитрова. Включваме сега. Мариета, здравей! Здравей, Злати! Една тъжна история ще разкажем, както анонсира и ти, но ми се иска да започнем положително все пак и да кажем, че Бобошево е наричано още Малкият Йерусалим заради сериозния брой параклиси и църкви на територията му, носещи имената на различни светци. Тук хората, местните хора всъщност поддържат тези църкви. Църквата Свети Димитър е ярък пример за това. Местните хора са ангажирани пряко с това да поддържат и възродят тази църква. За съжаление, обаче тя става обект на посегателство, на кражба вече няколко пъти. Добро утро, казвам, тук са част от местните хора, които са ангажирани с тези дейности. Ирина е тук пред мен. Тя ще ни разкаже малко повече, кога установихте първата кражба. Първата кражба беше установена преди около месец. Забелязана е колата, номерът е известен, но се мисля, че не е подаден сигнал до полицията. Трябва да се подаде такъв сигнал. Мислихме, че това е случайно и няма да се повтори, но за съжаление отново се получи. Нека да кажем, втория път е съвсем скоро, преди дни. Да, преди 2-3 дни е втория път, в събота, и отново същия извършител е. Тоест, вие смятате, че на камерата заснетата жена, която кадрите ще видят и нашите зрители, една и съща? Да, една и съща жена прави кражбите в манастира. Този манастир се поддържа от момчета в Бобошево. Те поддържат и всички параклиси и е жалко, че се стремят със всички сили да запазят всичко, което ни е завещано от дедите, а в един момент виждаме, че хора без всякакви морални ценности, без всякаква духовност могат да посегнат на тези средства, които все пак ги използваме за поддръжката на църквата. На църквите. На мен ми се иска да покажем сега и вътре мястото, самата църква, и да покажем мястото, от което жената, всъщност заснета на кадрите, си позволява да посегне и да вземе пари. А как си обяснявате вие, какво може да мотивира един човек да извърши подобна кражба? Да, някога съм си мислила, че липсата на средства би предразположила даден човек да извърши подобно посегателство, но си казвам, че има много други начини, по които би могъл да се здобие със средства, а не да посяга на църковни пари, защото... Знаете ли колко са, извинявайте, че ви прекъсвам, знаете ли колко са средствата, които са откраднати при... Не. Средствата никога не се знаят, защото тук по различно време пристигат туристи, идват хора, всеки преценява кой колко може да си позволи да остави. И в същото време, да. Няма човек тук, който, нали, постоянно... Не. За това са поставени камери в този параклис. Това се случва и по другите параклиси, но там няма камери и не може да се установи липсата на средства. Добре, ние си говорихме в предварителния разговор, че е имало разговор с полицейски служители, които казват, че ако е до определена сума, кражбата не може да... Да, значи трябва да е поне една минимална заплата. Но тук не става дума само за материалното, за парите. Става дума за кражба от духовността, кражба от наследството. Какво да ви кажа? Всички иначе сме много горди, отиваме, постваме се във фейса, до черкви, до манастири, а де-факто никой не го чувства така със сърцето. Това са малко хора, които го чувстват. Какво може да се направи според вас? Какви допълнителни мерки могат да се вземат да се предотвратят подобни случаи? Може би този път вече след втората кражба да се пусне жалба официално? Значи жалба официално ще се пусне, но за мен нещата стоят така. Може би трябва да се променят до някаква степен законите, защото кражбата си е кражба. Дали е 100 лева, дали е 200, или да се... Така акцентира, когато е от национален обект, защото тази черква е под закрилата на ЮНЕСКО също. Да има някакво наказание, най-малкото да се издират. Това е една от малките кражби. Елате сега да видите. Какво ще ни покажете тук? Ще ни покажа. Преди време, във времето назад, това са медни улуци. Четири улука,
които бяха откраднати и лично кмета Крум Маринов даде лични пари негови. Дойдохме тук, момчетата. Ето, това е подтинкована тръба с три елементна боя, която е по-здрава. И горе не са могли да се качат ли, просто нямам си на представа. Ето, то си личи. Значи, дребни пари, според мен, не знам какво да ви кажа. Просто... Много тъжно е всичко, което ми разказвате, и тази кражба... Тия хора трябва да разберат, че ще снимаме сериала Голи оплашени. Благодаря ви много. Колеги, наистина, много, много тъжна история, не знам какво да кажа. Наистина трябва да се вземат някакви мерки. Както казаха хората тук, кражбата си е кражба, независимо на каква стойност е. Още повече, когато става въпрос за място, духовно място като това. Марията, благодаря ти. Понякога наистина трудно намираме думи, за да опишем реалностите такива, каквито са. Затова е хубаво да прибягваме до дебелите книги. А там пише, че страхът от Господ е началото на мъдростта. Бъдете мъдри, имайте страх и от законите, и от Господ. Ние продължаваме с интересни теми след 9. Една от темите е свързана с екологията и опасността от пестициди. Така че не сменяйте канала. Преди това обаче новините в 9 с Виктория Готева.